Кое е твоето червило, знаеш ли? То е буквално на лицето ти. Както може да подчертае красотата ти, така може да те направи да изглеждаш нелепо. Ако си пролет, то цветовете ти са свежи и живи. Заложи на топли нюанси, като корал, кайсия, праскова. А гланцовият завършек ще добави лекота и свежест, точно като теб. Ако си лятото, твоята гама е пастелна и нежна. Подходящи са розовото и хладното малиново. Меки и приглушени тонове. Избирай сатенени червила да подчертаят твоят деликатен блясък. Ако си есен, то твоите цветове са топли и дълбоки. Избирай земни тонове, като теракота, кестен и медно-червено. Избирай кремообразни текстури за мек и богат завършек. Ако си зима, то твоите цветове са смели и драматични. Избирай студени червени, наситени малинови или ярка фуксия, а матовите червила ще подчертаят дълбочината ти. Познаваш ли оцветяването си? А кой цвят е твоето червило? Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш да подбираш най-добрите червила, които да подчертават естествената ти красота, можеш да си запазиш индивидуален цветови анализ в лични